Здравейте! Сега ще снимам трети епизод на Майнкрафт оцеляване. Днес този епизод ще си правя къща и ще убивам мобове. Може и малко след в мината, зависи от времето. Мисля този епизод да е към 20-25 минути. Така, сега да видим колко каблстон имаме за къщата. Ще я правя от каблстон. Така, ще ми трябва пясък. Пясък. Тая кирка. Така. Тука. Те може да е тук. Добре. Леле как лагва. Яко. Надявам се да намеря диаманти, ако ще е в този епизод, ама не съм сигурен. Може би в следващия. Така. Изкопая пясък и място за къщата. Това също ще го изкопая. Така. Ще направим основните. Как да го направя? Мисля дизайн. Няма да е цялата от камък, ще има и дърво някъде. Не знам точно сега къде. Така малко камък още. Стига толкова. Но още малко по-широко там ще направя. Скирка, образата някъде си я сложих тук. Да, в честа ми си оставих. Те, както си. Айде. Те ще ми слушате зелена боя. Как се правеше? Тя трябва и да се обработва. Забравя съм за кактуса. Аре бе. Лак. Сега как ще правим? Ще ми трябват каблстон стълбички. Там ще е входа. Така. Видим колко квадратчета. 4, 5, 6, 7, 8, 12. Значи има две врати. Не. Да. Така ще ми трябва дърво. Ма не, чакай. Как? Първо ще измисля. Само едно ще е голяма. Ще има 2 етажа. Така. Не. Направя малки стените и голям покрив. С такива стълбички. Ще ми трябва доста. Не, няма да са стълбички, не знам с какво ще помисля. Колко са това? 1, 2, 3. Да. Де бе лагерското? 2, 3. Чу се как да му направя. Така.
се убият. Не, сега не е време за жито, друга работа. Картофите са ми проникнали, както виждам. Морковите, не знам. Как ти казах, отдавна съм градинарствал. Да, морковите не са. Те още не са. Ай, стига, бе. Те сега трябва да си взема брадвата. Брадва. Ето я. Аз знам, че ще ми трябва дърво. Добре, ще се върна като събера малко дърво. Ето там, нали помните, там дърво има. Добре, ще се върна като събера малко дърво. Пак съм тук, взех си дърво, посадих си тук, 3 нощи чаках за тези дървета. Тук малко убивах скелети, само скелети. И си слях няколко лъка. Сега имам лък, малко стрели. И така, сега ще продължим с къщата. Не знам как се правя, какво. Това ми трябва. Виждате колко дърво. Тук сложил съм си пръст отдолу и така расте. Да, сега стаки малко съм си взел. Малко ми трябват. За сега малко дърски. Така. Таралясник. Направих си нов меч, защото ми се чупи железния. Така. Тън. Как? Ето тук си направя една workbench, че не ми се ходи вкъщи постоянно. Какво? Съм си правил workbench, той бил в стаята, ясно. Добре. Сега какво ще да правя? Да, стълбички. Ги правя стълбички. Не, нямам за какво сме тези стълбички, с камък само ще си го правя. Как да си направя къщата? Нямам никакви идеи. Добре, ще се върна като събера кабелстон и ще направя повече стълбички, като направя покрива и ще се върна. Така, направих къщата на GameMod, защото не ми се събираха материали. Мисля, че добре ми се получи. Но само за това смисъл, аз тези материали можех да ги събера. Знаете колко време ще ми отнеме за такава голяма къща. Така че... Аз казах, че ще смесвам по някакъв GameMod и то само за материали и не за храна. За храна сега ще свърля 10 пържоли, като събера повече храна. Къщата е готова. Сега отивам да си пренеса нещата. Така. Не. Искам той. И... ще направя едно често там. Така. Иначе като се бие с зомбита или някакви мобове, такова никога няма да използвам GameMod. Само за материали, защото хич не ми се събирах.
Ябълки намерих от дърветата. Това си е мой хляб. Доста голяма реколта. Сега ще свърля 10 пържоли на вятъра. Защото обещаха, ако събера повече храна и те си ми за резерв. Така. Сидове. Обяд. Всички са на това ще ги обера. Ще направя някои етажи на тази къща. Не, вести ще е на това дърво, се го направи така дърво. Това ще ми е втория етаж. Не на някой етажа, на два етажа. Защото някой етажа няма да стане. Така да си остава някои работи тук. И да си накарам честа. Така. Не се отчитва за никакви айтеми. Както сами мога видите. Имам абсолютно защита айтеми. Така. Ми трябва храна. Не, хляб си взема. 4 левел съм. Намеря диаманти. Колко Саша, после ще вие, че съм забрал как се прави енчантната. Само това не помня, единствено. Не помня как се прави енчантната такава маса. Енчант рол. Ще ми трябва и тия букшелкове. Букшкафове на български. Кирката ще трябва да труша. Те не могат да взимат мои айтеми. Като замисля. Бягай се отко. Бягай. Пукнеш. Така. Ето работите. Правя още един чест. Малко такова ми трябва. Леглото си взема. Другия чест ще е тука. Не. Къде ще го направя? Горе ще го направя. Така. Съм изяла две. Стана симетрично всичко. Стълбичките са симетрични. За леглото и после ще убивам мобове. Също стана много ще убивам мобове, като се замисля. Да. Другата такова ще търся. Тук имах желязо, да, помня. Ще търся другата игра. Аз пък ги игра. В другото видео ще търся диаманти. Надявам се да намерям. Да си направя енчантната енчант тейбъл и с нея да си енчантвам работи. Така неговото. После ще го преместя на втория етаж. За сега тук ще седи. После ще го преместя, както ви казах. На хляб. Чакаме нощта.
Добре. Писам без неща. И след 4 минути, като ми свърши времето, не знам колко се получи клипа, по-малко от 16. Може и този епизод всъщност може да отиде за диаманти. Абе, може и този епизод, не знам. Да, този епизод ще търси диаманти. И ако намеря заглавие такова, след заглавието ще има тире диаманти. Ама няма сигурно да намеря, защото тук е доста неплодородно. Излизам. Както ми лагва обаче... Яка си взема лъка. Забравих. Ево тука. Аре бе. Само нощ. Само чакам. Ще обра и морковите. Няма да е тази нощ. Аз няма да имам време. Добре, няма да е тази нощ убиването. Обещах, но няма да е тази нощ. Следващия... Не, сега ще търси диаманти, така реших. Такова. Ще прекъсна и като стигна на 10-то ниво, аз там такова, пак ще го пусна. И така, тук съм на 10-то ниво. Чакайте, че... Да. Надявам се... Винаги на 10-то намирам много диаманти. В един сервер с Кир Късмет 3 бях намерил 2 стака и половина. Ето е много. И това за... една седмица всичките диаманти. Се надявам някакви диаманти да намеря, защото ми трябват вече. После ще окопам този кол. Така. На 10-то ниво се намират, на 12-то ниво се намират. Тук съм близо до една пещера и се надявам да има диаманти. Диамантите винаги се откриват до лазурит, така съм проучил. Аз съм специалист по тези диаманти. Почти винаги се намират до лазурит. И до такова. И до пещери слава и такива потоци слава. Така. Сложих факла. Така. Диаманти! Диаманти! Боже! Диаманти! Диаманти! Как сте? Колко? Колко? Майко, колко диаманти! Лазурит! Казах ви! Лазурит винаги се намират. Това вече съм го проучил. Очаквах толкова бързо. Толкова бързо диаманти. Много яко. Добре. Мерих диаманти. Сега ще се прибера холма. И ще привършвам епизода. Ще прекъсна докато се прибера.
и ще се види. Така, върнах се в хома ми и имам диаманти, 6 диаманта. В други епизод ще си правя най-различни работи. Ще си легна и на сутринта ще свършвам епизода. Така. Това беше. Дано ви е харесало и чао!